Здравейте на всички, казвам се Емилян Евтимов и съм лектор в Skill Academy, като водя курсовете за софтуерно тестване за начинаещи. Днес ще ви покажа няколко бързи трика как да тестваме по-добре, по-оптимално и да направим добро впечатление по време на интервю или пък защо не, ако вече имаме опит в сферата, да имплементираме един нов начин на тестване. Днес ще ви поговоря за Developer Tools в браузъра и по-конкретно как да симулираме различни резолюции на мобилни устройства. Много лесно става това, във всеки един браузър може да го направите, но конкретно днес ще ви покажа Google Chrome като най-разпространен такъв. Давам десен бутон, натискам Inspect. Избрал съм си абсолютно случайно Центъра за градска мобилност. Техният вебсайт днес да бъде нашето опитно зайче за целите на това кратко видео, което днес ще ви покажа. И ето от тук се случва магията, за която ви говоря, как да симулираме мобилно устройство. Натискаме на ето това малко бутонче в горният ляв ъгъл и веднага вече имаме мобилния изглед на дадения вебсайт, което е изключително удобно, много често се пропуска, може на десктоп версията всичко да е наред, но така дори някои опитни QA пропускат тази част да проверят как би изглеждал тази апликация на мобилно устройство. Голям плюс на този инструмент на Google е, че можем да симулираме с различни видове устройства. Знаете, устройствата стават все по-скъпи, другия вариант е да ползваме ферма за такива устройства, но там пак отива ресурс, докато това е напълно безплатно, всеки един от вас може да го достъпи и да си избере на какво устройство да симулира резолюцията. Имаме най-различни и Android и iOS устройства, можем ръчно да добавяме такива, да речем аз съм си добавил за тестване един iPad, тъй като е по-рядко устройство и мога да проверя как би изглеждала резолюцията на даден сайт, колко е респонсив на различни видове устройства. Освен това, можем да използваме и ето това бутонче, за да видим как ще изглежда когато направим ротация на екрана, дали някъде няма да се появи някакъв ненужен скрол или нещо от сорта. И това е така доста добър начин да проверим абсолютно всички възможни резолюции на всякакъв вид устройства. Все пак това остава само симулация, не е 100% тест. Винаги по-добрият вариант да имаме реално устройство, но е изключително добра безплатна алтернатива, която можем да опитаме. Как това може да го използвате по време на интервю? Ако по време на интервю попитат как би изтествал дадено нещо, на живо ви да го направите, сигурно ще направите добро впечатление, ако кажете, че ще използвате този инструмент, за да проверите колко респонсив е сайта на различни видове устройства, ще го завъртите. Ето тук може би не е толкова оптимално. И така ще покажете, че знаете този малък трик и ще погледнете на различни видове мобилни телефони. Ако искате да ви покажа още такива трикове и какво друго може да използвате от този Developer Tool на Google, абонирайте се за канала, следете видеята ни и ще направим още такива. Ако искате да се запишете за някои от нашите курсове и да навлезете в IT сферата и QA професията, може да погледнете на skill-bg.com какви други курсове имаме. Чао!